Здравейте, днес сме на Чепеларе. Правим трак превю. Пърс раунд на българските серии. Това е Марк. Това е Марк, да. И сега се Ще бъде много нареждаме яко. и тръгваме с Марко. Виждате ли? Добре, този път да. Така, имаме в началото една лека права с кърпичка и влизаме директно в гората. Първи завой. Аз покарах няколко тренировки по-рано. От всякъде, където може. Реално, тук е много скоросте. Не знам къде минавам. А виража след тях следва абсолютно един скок. Скачаме скока, влизаме в тревата и имаме права. Тук, инсайд, влизаме в виража, качваме се горе, вземаме, качваме се отново горе. Ударяме го, ударяме, това е доста люз. Имаме вираж, след това излизаме на поляната. Два флаг завоя. И след това следва дроп от камък. Малко спусканията. И имаме една много спид секция. Която е много брутална. Марко е с мен. Вече трябва да намаляме. Имаме десен завой, качваме се горе, много щупен вираж, и скок от тука долу, качваме се два виража. Това вече се дърпа. Inside. Тук ми рикна много задницата. Ще лези. Влизаме от тук. Лека компресия. От тук дърпаме по край дънера. Влизаме и два виража и ни ще спреме, че ми падна на коленката. Сега аз си опрах на коленката и Марк ще кара пред мене. И влизаме абсолютно в една доста люз и яка част. Тук е доста качало интересно, защото вчера много се чуих така линия да изберем с него. Имаме скок. Скока трябва да ходиш доста бързо. Има някакви флаг за войката. Нещо ми се игра задницата. Много готино дърпане. Тук в момента е важно да скачим горе, да отворим. Къде излязох? Нещо му удари в крака и се откопчах. Тук имаме степ даун. Ох, мале, много се е разбило тук. Пресо пристига. Тук влизаме вътрешно, скачваме горна линия, след което слизаме отдолу. Така, тук гледаме да скачим горе. Скачваме се също горе тук.
ръцете сами. Влизаме вътрешно. И това е в миналната зона. Какво ще кажеш за трасето? Топ! Накрая вече ръцете малко умират. Да, като цяло трасето е доста дълго и със сигурност не е лесно, но със сигурност хората, които са правили трасето, са се постарали то да е перфектно като цяло. И това е от нас. Виждаме се на следващото състезание.